Всяка тъмнина има своя край. Бог ще ти отвори нов път. Повярвай в Неговото време. Амин. Защо постя? Моля се, плача, а не мога да се освободя от греха. Може би постиш, молиш се, плачеш покаяние, но не след дълго отново падаш в същия грях. Господ Исус каза: всеки, който върши грях, слуга е на греха, а слугата не остава вечно в дома, синът остава вечно. Нека признаем истината. Онзи, който живее в грях, още не е истински Божий син, а грехът не може да бъде победен с човешки сили. Тогава какво да направим? Не се страхувай. Господ Исус вече е приготвил пътя за избавление от греха. Той каза: имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега, а когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Йоан 17 часа и 17 минути. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Думите на Господа ни показват: Исус не ни разкри цялата истина наведнъж, защото нямаше да можем да я понесем. Но Той обеща: в последните дни ще се завърне, за да изговори нова истина, с която да ни съди, очисти и напълно освободи от властта на греха. Скъпи приятелю, Господ чука на вратата ти. Ако копнеш да бъдеш истинско Божие дете, не изпускай този шанс да посрещнеш завръщането на Господа. Отговори сега с амин и приеми поканата. Така ще можеш безплатно да се присъединиш към нашата православна учебна група, където заедно ще слушаме Божия глас, ще се освободим от бремето на греха и ще тръгнем по пътя на свят живот.